допрял кърпата до пресветът си лице и върху нея неръкотворно попразил подобието на своя пречист образ и също това изображение изпратил на евейския княз Авгар, когато по такъв начин изцелил от болестта му и на всички, които с вяра са пристъпали към него и са му се покланили, давал чудотейно неизброими изцеления и много благодеяния. И ние сега, прочим, Вседържителю Владико, направихме този образ на този възлюбен син за спомен на спасително въплъщение на всичките му преславни чудеса и благодеяния, които той като бе на земята, като човек показа на човешкия род. Ние ще боготворим самото изображение, но знайки, че почита към образа се принася върху първообраза и го представяме с дължимата почет пред Твоето величество, като усърдно падаме коленопоклонно и те молим, погледни милостиво на нас, на тези икони, изпрати върху тях Твоето небесно благословение, благодата на Сия Твой Дух. Благослови, освети. Със силата на оня свят неръкотворен образ, който от докосването до пречисто лице на Твоя бездинен син придоби такова богатство на силите, че с него става толкова знамения и чудеса за утвърждаване на прославната вяра и спасение на Твоите верни люди, защото всички, които се кланят пред него и на Тебе, на Твоя единороден син и на Пресветия Дух православно призовават и усърдно се молят да бъдат чути, да привлекат новостта на Твоето човеколюбие и да получат благодат. Защото Ти си нашата свещена дева, даваме слава с Твоя народен син, Пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си благоволил Твоят съпредвечен и насъщен син и слово, да се въплати от пречиста Преснодева Мария и също се е направила Богородица, чрез пречисто му от нея рождество, сторил се ходателница, помощница и молитвеница за всички верни. Погледни сега на нас, които на Тебе смирено се молим и ние православно Богородица именуваме и вярваме, и която с вяра е призована да се моли за нас. Чуй нашите молби заради нейните молитви и изплати благота на Пресветия Дух върху тази икона с нейния образ, която Твоите раби са направили в нея на чест и памет. Благослови и освети с небесното си благословение. Дай силата и крепостта на чудотворното действие, направи избор на изцеление за всички болни, които ще прибягват към нея, чрез Богородица ще просят помощ от Тебе. И всички, които пред тази икона достойно ще почитат преблагословената Дева и Майка на Твоя възлюбен Син, нашия Господ Исус Христос, и които ще я призовават като защитница на християнския род, да Ти се моли за тях и да помага в техните беди и нужди. Сподоби ги да получат избава, защита и бърза помощ. Дай милостиво на съгрешенията им прощение и бързо да получат и Тебе просилната благодат и да намерят желаната милост в Твоето човеколюбие. Направи ги да бъдат участници в Твоето царство, за щедрости народени от нея по пътя народен Твой Син. Въплатен Бог и Спасител Господ Исус, кого Ти предава всяка слава, чест и поклонение. Чест и поклонение с Пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Вседържителю Боже на нашите отци, който някога в Стария Завет си заповядал да направят подарва за Твой жив. Подобие на херои в скинята на откровението, сега не отхвърляш образни и подобията на Твоите свети угодници. Но приемеш, защото верните Твои раби, като гледат на тях, да прославят Тебе, които си ги прославили усърдно, да поддържават живота и делата им, с които Те се сподобиха с Твоята благодат и царство. На Тебе прочее се молим. Погледни сега на тези икони, които са нарисувани в чест и памет на различни български светци и с Твоето небесно благословение ги благослови и освети. Та всички, които ги почитат, покланят се пред тях и се молят, призовават да се молят с тях като Твой раб и приятел. Всички тези светци и милостиво ги послушай и богато ги обдари. Избавяй ги от всяка скръп и нуждата, от всичката душевна болест. Удостяга извършената си благодат и милосърдие по молитвите на всички тези Твои светци. Освещават се тези икони с пръскването с тази света вода. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Освещават се тези икони с пръскването с тази света вода. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Освещават се тези икони с пръскването с тази света вода. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Освещават се тези икони с пръскването с тази света вода. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин.
Освящаваться тези икони, споръчването стаде света вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Освящаваться тези икони, споръчването стаде света вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Спаси, Господи, люде Твоя и благослови достояние Твое. Повели православному нашему народу нас противния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Богородице, Богородице, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. Молитвами Святих Отец наш, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Да се